Деница Сачева е в студиото. Спомена, че ще ни пусне някакъв запис току-що. Добро утро и добре дошли. Скандално ли е нещо ново, с което идвате? Или да си почнем по големите въпроси, които си имаме така или иначе към вас? Почнете си. Ще видим с какво сте ни донесла. Добре, започваме тогава с въпросите. Да. Нови червени линии видяхме от вчера. На червената линия са две имена. Мария Габриел. Продължаваме промяната. Асен Василев каза, не може тя да е премиер. Вие в отговор казвате, не може Василев да е финансов министър. Преговори ще има ли днес? Снощи чули ли сте се с партньорите си по телефон, чат или по някакъв начин ситуация, в която да коментирате тези нови червени линии и днес да очакваме ли да седнете на разговор? Всичко зависи от поведението на Продължаваме промяната, защото ние до този момент сме показали много конструктивно отношение по всички теми и въпроси, но това, което е важно да се знае и да се обясни на българските граждани, е, че всъщност от самото начало Продължаваме промяната се опитва да саботира този процес. Опитва се да саботира процеса по ротация и води страната към наистина поредната криза и взривява и малкото равновесие. Записът, за който става дума, е запис, който вие всички знаете. Това не е нещо ново, но все пак е хубаво. Реших, че сте записала нещо тайно по време на преговорите. Не, няма такова нещо. Това категорично не е мой стил, нито ще бъде. Компроматите не са мой стил. Абе вече стил на... Последният ден, който моди тази Габриел трябва да бъде премиер, аз ще е последният ден, който аз мога да учам. Защото тя ще иска да стане премиер и после няма да иска да е свърят пред. Не знам колко чуха нашите зрители, да, но аз съм ви го донесла и така да може да го прочетете. Това е онзи запис. Той все пак е таен запис, но покрай Радостин Василев. Това ли е записа? Да. Това е записа, в който Асен Василев казва следното. По мое лично мнение, последния ден, в който тази Габриел иска да е премиер, това ще е и последния ден на това правителство. Тя ще иска да бъде премиер и няма да иска да бъде свалена предсрочно. Тоест, какво е това, че няма да има следваща ротация след момента, в който тя е премиер? Това, което искам да ви кажа, че от самото начало се работи по темата саботаж на Мария Габриел, саботаж на това да има ротация и саботаж на това правителство да продължи. Много хора ни опрекват за това. Момент, аз друго разбирам от този цитат, че ако тя веднъж бъде избрана за премиер, това гарантира... Няма да сигурността да от към ГЕРБ, че няма да развали правителство, в което си има свой премиер. В последния ден, в който тази Габриел иска да е премиер. Т.е. това ще е последния ден на това правителство. Да, това е... Защото по този начин Асен Василев се опитва да... Т.е. когато тя спре да иска да е премиер... Не, когато тя трябва да стане премиер. Да, сложничко стана. Да. Дайте да отговорим на въпрос, който възникна наистина към... Наистина стана сложно, но нека да го обясним просто. Uh-huh. Ние избързахме с връчването на мандата, защото всичко, което трябваше да бъде говорено, беше изговорено. Ние 8 дена говорим. Не е било така. Тръгнали сте си по-рано, преди да вземете месеца... подписите за споразумението. Ако ги имаше тия подписи, щяхте да си заковете опонентите. Вижте, ние 9 месеца работим заедно. Знаеме кой какво може, кой какво иска, кой за какво се стреми. Имаме, или поне така твърдят колегите от Продължаваме промяната, че имаме общи цели, които са Шенген, еврозоната, съдебната реформа. Трябваше ли да ги има всичките тези сътресения? Трябваше ли да се иска от нас да водиме 8 дни преговори, после пък 7 дни преговори в рамките на мандата? Защо не постигнахте подписите по споразумението коалиционното? Ама не питайте нас. За да отидете чак тогава да четете имена на министри колегите, и то подписани. Не... Питаме вас, защото вие отидохте в президентството без подписано споразумение. Дори преди затова мен имахте гости, които говориха по много сериозни и важни теми. Наистина се очакват проблеми по отношение на цените на тока от 1 юли. Вече започна освобождаване на работници и служители от енергийни компании. Започнаха проблеми, трудности. Има толкова много нерешени кризи в здравеопазване, в социален сектор, а хора с изтичащи телкови решения, които също чакат своите... Позволете ни да подредим разговора, защото няма да ни стигне времето. Искам да ви попитам, службите ли
са в момента това, което трябва, и то дата. Ние имаме принципно съгласие за реформа в службите. Датата, на която ще бъдат сменени шефовете на службите, това ли е крайъгълния камък, който пречи на нашето споразумение? Кажете ни на нас следното нещо. Вие ме питате, що не е имало споразумение, и то затова няма. Защото те искат... Заради това ли? Ами, да. Борисов каза, че би подписал пък дата. Ами да, ма те... Вижте... Пък не е подписал. Вижте, ние имаме... Нека да ви кажа. Имаме три точки по споразумението, които са били дискусионни. Три. От 14 страници. Едната точка е свързана с закона за съдебната власт, където от нас общо взето се очаква да приемем точно този текст, който е предложен от Министерство на правосъдието, без дебати, да няма дебати, да няма обсъждания, да няма други мнения, което не е приемливо и смятам, че за всеки не би било приемливо. Това за следствената тайна ли говорите? Това е за съдебната власт. За следствената тайна се иска нещо, което го няма в цял свят народен представител, който и да е народен представител, по което и да е време, да може да поиска да се разкрие следствена тайна по дадено производство. Това нормално ли ви се струва? Еме, то не е нормално и това новаторство, което ние показваме с ПЕП и Еврото, Божанов и така нататък. Третото нещо, което се иска е шефовете на службите да бъдат сменени до 30 април. С дата. До 30 април. А не юли, така? Днес, извинявайте, сме 21 март. Ние говорихме за това поне да се приемат реформи и законодателство до края на тази парламентарна сесия. Сачева, това не е тема за службите, не е тема, която сега е изникнала и трябва да се реши в рамките на един месец. Извинявайте, това е неадекватно спрямо от дневния ред на българските граждани. Това е неадекватно спрямо дневния ред на българските граждани. Аз самата се срамувам, че някой иска от мене 10 или 20 или 30 дена да преговарям по тези теми, вместо да се решават въпросите и проблемите добре, на българските граждани. Добре, обяснете ни трите точки, които са били дискусионни. Кажете ни, защо след като, ето и сега казвате, че не сте постигнали съгласие, аз ви казвам, че има непрекъснат саботаж от продължаваме промяната и няма да приема тази оптика на ситуацията, в която вие твърдите, че ГЕРБ нещо не иска да направи. Ако е саботаж, защо отидохте тогава да предлагате изобщо кабинет с тяхно участие, с хора, които знаете, че извършват саботаж, защо трябва да им изчитате имената пред президента? Доста ми изкривявате думите. Аз твърдя убедено, че Асен Василев от самото начало, месеци наред, иска да направи този саботаж. Това е това, което аз твърдя. Разбрах ви. Ако е така, защо отивате да четете имената? Всички останали на масата, въпреки различията, които имахме, все пак се опитвахме да намерим път, който да ни събира, защото виждаме, че има проблеми, които трябва да бъдат решени и виждаме, че голяма част от българските граждани не желаят в момента да добре, има избори. Да попитам, това е нещото, което искам да разбрах, ясно да нека бъде ви попитам, казано. Така, защо саботажа да е от страна на продължаваме промяната, а да не е от страна на ГЕРБ, при положение, че ГЕРБ отива очевидно много бързайки още в първия ден от 7-дневния срок, само секунда, отивате без споразумение, отивате без добрен състав на министрите и отивате без изрично да сте говорили с тези министри, дали при новите вече условия, без подписано споразумение, те са съгласни да участват вижте, в такъв кабинет. Госпожо кое Иванова, е повече саботаж? Госпожо Иванова, излезте от вашите предразсъдъци и се опитайте да разберете какво ви казвам. Аз посочвам само фактите, да, няма предразсъдък тук. Да, и фактите са тези. Фактите са тези. Асен Василев още преди месеци казва това, което току-що ви пуснах, че възнамеряват да саботират мандата на Мария Габриел. В началото на тази година, когато Росен Желязков във Виетнам спомена, че вероятно ротацията ще се извърши с мандат на ГЕРБ, тук в България настана истерия, че ще бъде с мандат на ГЕРБ, че това не е договорено и така нататък и така нататък. Ако за вас не е очевидно, че продължаваме промяната, отново предлагат поредния си маркетингов трик и губят времето, живота и енергията на български граждани в безплодни разговори за това те да покажат какво надмощие имат. За всички нас, които мислим, това е ясно. И аз ви казвам, всички тези министри, са в момента министри. Ние не променяме нашите разбирания нито за съдебна реформа, нито за Шенген, нито за еврозона. Е тези министри ситуация. Са... Какво е му е различното на ситуация? Вчера господин Киров, даде следния пример, ако една жена е получила предложение за брак, и нищо друго не се е случило. Три години по-късно то валидно ли е? А знаете ли, Мика Зайкова пък на мен какво ми написа? Един много интересен виц, който аз се смятах да се въздържа да го разкажа, но ще го разкажа. Мръсен ли е? Не. Добре. Аз не правя нито компромати, нито пък цитирам мръсни вицове. Но стюардесата влиза при пилота и казва, в самолета имаме терористи с бомба.
И пилота казва, какво искат? И тя казва, нищо. На този етап продават парашути. Това ли е ситуацията, в която смятате, че сте като... Мисля, че много български граждани смятат, че сме в тази ситуация. И аз ви казвам, стига с тези измислени теми, които губят времето и живота на хората. Хората, които бяха предложени. Първо, самата продължаваме промяната, искаше да няма, да има по-голяма приемственост. Самите хора, за които са предложени като министри, те твърдят, че са експерти. А пък същевременно изведнъж се оказа, че са политически войници, които на секундата си дадоха отводите. Какъв е проблема в случая, ако някой иска да работи съвестно и достойно за България, какъв е проблема? И за какво говорим? Нямате споразумение. И чии интереси в крайна сметка се обслужва? Нещо, за което партиите, които са ги излъчили, номинирали, предложили и така, настояват. И аз ви казах, кои са проблемните точки в споразумението. Може ли да коментираме една от точките, да кажете вашия прочити версия, понеже Христо Иванов, още видели сте пресконференцията, да. Ви обвини в следното. Работили сте добре до един момент. Според него, в петъчния ден, когато вие сте докладвали на вашия началник, че не може да осигурите ексклузивен излъз на ДПС и лично на Пеевски в органите на правосъдието, тогава е започнало търсенето на легитимен, приемлив публично повод за взривяване на преговорите. Този момент, в който многократно Христо Иванов е казвал, че си струва да участват в управление само при конкретни реформи, ама не общо, а конкретни, склонни ли сте да го опровергаете по някакъв начин, че там е проблема? Постигането на мнозинства и то точно, като се посочи с ДПС, да, с всички останали, не е изключено. Вижте, това са отново наистина... Това е твърдение на опонентите ви. Не, наричам в случая аз вярвам, че Христо Иванов е честен човек и че ако го попитате директно, той ще ви отговори честно. Два пъти по време на преговорите господин Кирил Петков каза, че е съгласувал текстове именно по посока на тези две трети мнозинство с господин Пеевски. И че господин Пеевски лично даже бил написал текста. Това да успокои вас ли или? Защо да ни успокоява? Вижте, ние... Че Пеевски е съгласен. Ние от самото начало не искахме да коментираме подобни теми и въпроси. Това, което ние поставихме като изискване, е да се търсят две трети мнозинство, но да се запише, че ще бъде с изключение на Българската социалистическа партия, защото ние имаме такова решение на Конгреса на ГЕРБ. А той е казал, че го е съгласувал с господин Пеевски, да, с редакцията, която не им осигурява ексклузивитет. Така ли? Да, и аз искам да ви кажа каква е редакцията. Редакцията е, че двете парламентарни групи заедно, ПП, ДБ и ГЕРБ СДС, заедно само могат да търсят тези две трети. Само заедно. Нито една от тези групи не може да търси по-отделно мнозинство. Това е редакцията. Къде е този ексклузивитет, който вие виждате? Аз не може го виждам, ли ГЕРБ аз не съм сам го видял. Да отиде да поиска мнозинство с другите без ПП и ДБ? Цитирам, нали не ви приличам не, на Христо Иванов? Не, ама казвам, че просто този текст, върху който ние сме се съгласили и който Мария Габриел дори беше готова да подпише на секундата, е този текст. Това е текста, че двете парламентарни групи не могат да търсят по-отделно две трети мнозинство. И в края на краищата, освен всичко останало, пак повтарям, че Кирил Петков съгласува този текст с господин Пеевски. Още един път искам да подчертая, че ППДБ се борят за членство в АЛДЕ, не ГЕРБ. ГЕРБ си е в ЕНП. Така че не ни приписвайте на нас непрекъснато. Вижте, вкарали сте си в главата няколко основни тези и точки. Извинявайте, това е въпрос цялата, по цитат. Цялата държава работи в една абсолютно грешна посока и всички отказват да видят истината такава, каквато тя е. И тази истина е много ясна. Има хора, които работят основно за маркетинг и пиар и които отклониха държавата от сериозните, важни и смислени политики. Ние не сме против реформите, ние сме за разумни реформи, но категорично няма да допуснем и да бъдем непрекъснато разигравани и водени за носа. Понеже цитирахте, че имате решение, което не допуска, как да кажа, колаборации с БСП. Обяснете защо това решение не е ли всъщност само за невъзможност да се управлява по някакъв начин с БСП? Защо с БСП да не може да се търси мнозинство? Връщам ви пак към тази тема, защото стои този въпрос. ГЕРБ и ДПС заедно ли са? ГЕРБ били ли са говорители на интересите на ДПС през тези 9 месеца и включително в хода на преговорите? Това ли е взривило преговорите? Вижте, първо ДПС е парламентарна
има своята парламентарна група, БСП има своето също. Парламентарно представителство, и има хора, които също. Гласуват за тях, и има такъв народ също, и Възраждане също. Въжи за всички. И БСП, да. И въжи за всички, и всички те заслужават уважение. Всички, без изключение. Защото защо това е избор, разбиране и виждане на българските граждани. Да, това е елемент от нашите преговори, който беше част от различни контексти, който няма в момента да разкривам в такива детайли, защото не е необходимо пълната кухня да е ясна. Аз искам само да ви кажа, че това, което в момента се опитваме отново да зашием като някакъв огромен проблем, просто не съществува, защото няма ексклузивитет на нито една друга парламентарна група, освен ангажимент на двете парламентарни групи, заедно и помежду си, да имат съгласие за кандидатите и заедно да търсят подкрепа от трети страни. Не. Тази подкрепа дори може да бъде индивидуална подкрепа от конкретни депутати. Никой не е предопределил дори, че трябва да бъде от цяла парламентарна група. Госпожо Сачева, наясно съм, че прочита ще бъде различен какво се е случило и ваше, и на ППДБ. Ама, също така търсете връзката между ПП и ДПС, нали? А не само връзките между ГЕРБ и ДПС. Казвате, че заради АЛДЕ такава връзка има и се чували. И не само заради АЛДЕ, но АЛДЕ е... Кажете ми обаче, искам да погледнем напред и да очертаете към днешния ден, към тази сутрин червените линии, които са за вас. Защото вчера, докато очаквахте извинение за репликата най-красивото или най-новото лице на българската мафия по отношение на госпожа Габриел, се получи още по-голямо втвърдяване на тона. Имам предвид категоричните... и пред колегите в другата телевизия, и пред нашата камера, думи на Асен Василев, които звучат така. Приключена е с опцията Мария Габриел. Те няма да подкрепят първия мандат. Той директно вече говори за втори мандат. Без Мария Габриел, защото тя казва, няма лидерски качества, не може да устоява на натиск, не искам да се връщаме към тия интерпретации. Въпросът ми е, при тези обстоятелства, възможно ли е вие да влезете в преговори за кабинет с втори мандат? Да или не? Не категорично, защото, пак ви казах, Асен Василев още от една година напред е работил по казуса срещу Мария Габриел. Това са фактите. Вие това го знаете преди да... Да я номинирате, нали? Не, напротив, това с записа си го припомнихме вчера. Бяхте го забравили. Бяхме го забравили, но вижте, самия факт, че когато разговаряхме и стигахме съвсем близо до споразумение и съвсем близо до състав на кабинет, непрекъснато се вкарваха нови условия. Наистина ли го бяхте забравили? Записа ли? Да. Аз не слушам записи всеки ден. Това не е мое основно задължение. По принцип, ние не вярваме на Асен Василев и от самото начало казахме, че той е силно противоречива фигура за нас. Той е човек, който по никакъв начин не пази финансите на България. И то е очевидно, защото вие знаете какви са и докладите на Международния валутен фонд. Първи мандат тогава ще опитвате ли? Но приехме това, че в крайна сметка колегите от Продължаваме промяната категорично настояват за него. Приехме това и добре, поставихме нашите условия и изисквания. Понеже времето върви, а пък е важно да очертаем някакви стъпки. Абсурдно е да говорим за каквото и да е било правителство, в което участва Асен Василев. Бъдещето на Мария Габриел по никакъв начин не може да бъде определено от физическото лице Асен Василев. Тоест, няма как да се случи това. Разговори за кабинет с втория мандат, ротационен, с ваш премиер, различен от Мария Габриел, вие не участвате, така ли? Вижте, който иска да има правителство, който мисли за България, който се интересува от проблемите на хората, който се интересува от това да спрем да губим времето, доверието и смисъла изобщо в политиката, трябва още днес да излезе, да направи публично изявление, да седне на масата за преговорите и съответно да се гласува кабинет. Какво си представяте? Всичко останало е фетиш. Нали разбирате? Каква би била разликата за Продължаваме промяната, ако отидеме с втори мандат? Някаква илюзорна победа за кого? Ма те дори техните избиратели вече не вярват, че тези хора могат да направят нещо и да постигнат нещо дори за самите тях. Аз разбрах, че с Мария Габриел не искат. Единствения вариант... за да обобщим, единствения вариант за вас е кабинет с първия мандат, с премиер Мария Габриел и без Асен Василев като финансов министър. Точно друг така. Вариант няма. Точно вариант, така. При който вие предлагате кабинет с премиер Мария Габриел на малцинството ваш и търсите алтернативна подкрепа извън досегашното мнозинство, съществува ли? Първият вариант, по който може да се работи, е този вариант. Кабинет с първи мандат,
премиер Мария Габриел и без Асен Василев. Докато не се изчерпи тази опция, никакви други опции нито ще коментираме, нито ще предлагаме. Защото за нас това е най-важното. Но категорично ви казвам от сега. Кабинет с втори мандат няма да има. Не за друго, а защото просто ще бъде напълно безсмислено. Защото ако тези хора днес не могат да покажат, че са готови да работят за България, едва ли във вторник, във вторник ще бъдат по-податливи. Има ли в момента срок? Пак не искам да влизаме тук в различните интерпретации, кой е бързал, но какъв е в момента срока, до който виждам, че отваряте вратата за преговори без Асен Василев, пак с министри на ППДБ, т.е. път ще знаят. Те и сега знаят, те сега се изпълняват задълженията. Те не знаят ли, че са министри? Не, за нови... Имат декларации, че не искат да участват в... Да не влизаме в това, знаете какво направихме. Недостоен акт от тяхна страна, но това си е тяхно решение. Какъв е срока, в който може да се случи вашия план? Защото това е ваш план, за който ще настоявате. Да има пак правителство с ППДБ, с първия мандат. Час по-скоро. Какво значи? Ние не ги поставяме ние тия срокове. Хората не могат повече да търпят това положение и хората не желаят повече да ги занимаваме с това какви проблеми има Асен Василев. Сега знам, че тактически и стратегически е нормално да не влизате в детайли по другите опции, но пък ние като журналисти сме длъжни да попитаме, след като другата страна поставя втория мандат като по-вероятна опция. Възможно ли е с позиция премиер от ГЕРБ, но друг? Знам, че звучи обидно за госпожа Габриел, но друг, ако я пожертвате, все пак да постигнете съгласие за управление. Обяснете ми за хората кое е важно. Мисъл за хората... Ами ето да има правителство. Добре, и за хората е много важно и е обществено полезно да е с втория мандат. Но не, а казвам, ако не стане с първия. Ами ние не се занимаваме с фетиши. Пак ви казвам, нека да престанем да се занимаваме непрекъснато с тези фетиши, защото това унищожи българската политика. Това унищожи смислените разговори в политиката. Извинявайте, можете ли... Който иска да работи за България, днес е момента да го заяви. Можете ли да опровергаете едно мое усещане? Признавам си, субективно е. Извинявам се, че занимавам всички със собствените си усещания, но подозирам, че не съм само аз. Усещането ми е, че си поставяте невъзможни условия и от двете страни. И ГЕРБ СДС към ППДБ и в обратната посока. А в крайна сметка и едните, и другите работите за избори. Ние не работим за избори. Ние сме готови за избори и ще се явим на избори, ако изборите станат неизбежни. Условия като Асен Василев, определено сме единствените... не е ли точно такова блокиране на всякаква възможност. А вие как си представяте, че след всичко, което се случи, Асен Василев би бил коректен министър към Мария Габриел, при положение, че е работил срещу Мария Габриел от една година. Огледален въпрос има към Мария Габриел и останалите министри, които бяха сложени в един списък и занесени при президента, без да са казали, окей, сме да участваме в това. А вие споделихте вашите субективни усещания, аз ще споделя моето субективно мнение. Мария Габриел е на светлинни години по отношение на достойно поведение, на липса на ниски страсти и емоции, на изключително уважително отношение към своите колеги и партньори, дори и тогава, когато не е съгласна с тях. И тя може да работи за България. И всъщност беше и единственият човек от едната страна на преговорите, който всъщност говореше за България по време на преговорите. Можеше ли, съжалявам, че пак се връщам към този момент, но явно е важен, понеже имахте срок принципно до понеделник, до 7-дневен срок, ППДБ в техния разказ казват, не, ние напуснахме преговорите, ГЕРБ станаха и тогава... Ама вижте, ние непрекъснато получавахме предизвикателство. Въпросът беше дали можехте да изчакате до понеделник. Какво да изчакаме до понеделник? Възможността да имате време. Ама вижте, ние с това... Да имате повече време. С това изречение изобщо гласувахме за това правителство. Ние казахме, даваме ви кредит на време. 10 месеца е това време. Добре. И вие знаете ли какво се случваше? Аз казвате не искам да разказвам кухня, но ви казвам, споразумяваме се за нещо, разбираме се и се идва и се казва, ама не може ли, примерно, еди какво си да направим? Не може ли да добавиме и ББР? Не може ли да добавиме и фонда на фондовете? Не може ли да... КЕВР? Вие знаете ли, че дори в споразумението, което те публикуваха, включително са добавили, да кажем, и БТА?
Значи, извинявайте, това са абсурдни неща. Аз съм човек, който 30 години е в политиката. Започнах работа на 21 години в Министерство на труда и социалната политика. Работила съм за пазарна икономика, не за пазарна демокрация и няма да се съглася да правя тези неща. Моля ви един сравнително страничен въпрос, но той е важен от гледна точка на ангажимента за реформи в правосъдието и на двете страни. Докато се случват всички тия турбуленции политически, станахме свидетели на ужасяващи неща. Нотариус, джуджета, еврото, Сарафов, Гешев и така нататък. А последното, което вчера излезе, виждали сме как ГЕРБ взема позиция. Госпожа Габриел поиска оставката на Гешев и си позволи да го направи. Въпросът ми, имате ли политическа позиция за данни, изнесени от Антикорупционния фонд, според които сегашния прокурор на София, градски прокурор, е близка от 20 години с Пепи Еврото, главата на семейството, за което се твърди, че е организирало паралелното правосъдие в страната, на хранилка са били хора от семейството с по хиляди месечно, според Невена Зартова. Имате ли позиция по ето по такъв много конкретен казус на тема правосъдие и съдебна власт? Ние сме дали нашето съгласие да има съответните анкетни комисии. Имаме и в споразумението, което трябваше да бъде подписано, имаме и съгласие по текстовете, които бяха предложени от колегите от Демократична България и по-специално от господин Христо Иванов по отношение на избора на хора в съдебната система. Нормално ли е градски прокурор, този, който може да иска, само градска прокуратура може да иска и вашите имунитети, да е приятелка с Пепи Евро? Аз не мога да издавам присъди по телевизора, ако има хора, които са престъпили закона. Те това не е присъда. Не знам, аз нямам информация за това, но ви казвам, че това категорично е недопустимо и не бива да се случва. Кое? Ако е истина. Да има зависимости между съдебната система и между хора, които имат престъпен начин на мислене и престъпно поведение. Но ние не прикриваме каквото и да е било и сме за това да има реформи, но тези реформи трябва да бъдат такива, че да включват и професионалната общност. Те не могат да бъдат само политически мотивирани и политически обосновани. Те не могат да бъдат непрекъсната война на компромати. Те трябва да бъдат поставени на солидна, смислена основа с реална обществена подкрепа. Това със следствената тайна остава ли червена линия, дори и в преговори, които евентуално би могло да предстоят. Знаете, че това е удобно скривалище, удобен заслон. Зад следствената тайна се крият данни, факти. Видяхме споменатата вече госпожа Кирилова. Дори отказа да се яви в анкетната комисия, която вие споменахте. Просто и така половин час по-рано каза, аз няма да дойда. Текстове, които да направят така, че да не бъде възпрепятствано правосъдието. Но се съгласете пък, че напълно откриването на възможността всеки народен представител да може да иска документи подадено следствие, също може да възпрепятства правосъдието. Така че нека да не ходим от едната крайност в другата крайност. Прикритие. Нека да намерим... Иначе не разбираме. Вижте, иначе те си продължават. Мрежите, схемите, за да получите си това, което искате, трябва да има баланс. Иначе няма как. Иначе ще се лашкаме от едната крайност в другата крайност. И не на последно място. За да получите това, което искате като крайен резултат от съдебната система, от политиката, трябва да има морални хора. И не случайно аз непрекъснато ви казвам, че в случая, каквито изречения да запишеме в меморандуми, в споразумения, в закони, без морални хора, ние няма да можем да постигнем тези крайни резултати. Понеже времето изтича и нашето за разговора, и вашето тече, имам предвид с мандата, ще се обадите ли на ППДБ или те трябва да ви се обадят, за да продължите възможните, казвате, все още преговори за първи мандат? Кой държи комуникацията в момента? ППДБ трябва да се обадят. На кого? Защото те знаят на кого да се обадят. На Мария Габриел, разбира се. На кого? На Мария Габриел, разбира се. Очаквате да и се обадят днес? Аз очаквам те да направят публично изявление и да намерят начин да продължат преговорите. Ако не видите публично изявление, можете ли вие да направите първата крачка, защото те пък казват, ГЕРБ си тръгнаха от преговорите, редно е те и да се върнат. Вие вчера, нали, гледахте телевизия?
Вчера те казаха, че не желаят Мария Габриел за премиер. Ние друг кандидат за премиер нямаме и нямаме намерение да излучваме. Тоест, те първо трябва да се откажат от това, което казаха вчера, плюс да се извинят и тогава евентуално да ви помолят за разговор. От тях се иска просто да отговорят ясно на въпроса, като физическо лице ли Асен Василев говори всички тези неща или като политически лидер. Ако той ги говори като политически лидер, разговорите приключват. Ако е като физическо лице, нека да понесе политическата си отговорност. Благодарим ви много. Благодарим. Дениса Сачева ни беше на гости.